Това е абсурдно да се изгради. Стената е факт. Какво са пазили? Все още можем само да гадаем. Много е голяма площада и даже си мисля, че малко са се изхвърлили. Защото се сравновават кой ще има по-голям площад, ще има стадион. Земетресението е било поне 8 по Рихтер, но е било шок за тях. Виждате какви огромни усилия са направени, което е една дискусия и търсене на отговор на този въпрос повече от 70 години. Само мога да предполагаме, най-вероятно е било огромното съоръжение, дали е саркофаг, дали е урна. Този храм е бил свързан с почитането на предците. Изграждането на тази крепостна стена и тези кули датираме веднага след готското нашествие. Геофизиката, която правихме на север от кулата, ни показва, че има някаква аномалия. Земетресение, след това е цунамито, падат колони, всичко рухва, ужасен шум. Просто света им се е сринал след 800 години цивилизация. Те са тези, без които нас ни няма, без които не можем да осъзнаем до край настоящето. Затова толкова упорито ровим. Те са в нашите гени и имаме нужда да знаем миналото си. Това е селищна могила от 5000-летия преди Христа. След 12 годишно проучване сме достигнали до средно халколитен пласт. Това е първото отбранително съоръжение, глинен вал. Отгоре с палисада. Какво означава това? Вал натрупват глина, трамбоват я, изкопават си една траншея, ето това е траншеята, където по-лесно могат да забиват коловете за палисадата. Защото е много мощен този вал отбранителен, той е на ширина някъде около 5-6 метра може би. Представете си, върху вала са забити колове, с по-тънки пръти се прави нещо като плет, измазва се с глина. Вероятно, ако виждате тия червените петна, тук там се виждат, има следи, вероятно тая дървена конструкция е изгоряла по някакви причини. И другото важно, което е, за да датираме тоя вал, ето тия жилища, които опират върху вала. Правят впечатление с подовото си покритие. Да, това е тъй нареченото дюшеме, изтляла дървесина и отгоре вече върху тия гради, защото не вярвам да е много равно, те са застилали един пласт глина, трамбован и там в профила, виждате ли го, тия хоризонтални плащчета. Това са подови замазки и се получава една идеална изолация. Нагоре се представяте колове, измазват ги с глина. Откриваме модели на жилища. Умалени копия, общо взето, на истинските жилища. Тия модели показват известни, ние така го наричаме, култа към домашното огнище, към жилището, с цел опазването, благополучието. По някои елементи можем да направим заключение как са изглеждали истинските жилища. Това са миниатюрни копия на големи хранилища, които събират по няколко десетки литра, да речем. Това междужилищно пространство явно е било работилница за обработка на костени сечива. Десетки сечива и изделия от кост като накити. По количеството животински кости, които вадим, това са тонове месо. Същевременно, нали, те са земеделци и животновъди, но и са ловували много, като за разнообразие на диетата. Какво ги води тук, точно на това място? На 30-40 метра надолу
е коритото на Камчия. Камчия и този приток са образували едно трудно достъпно възвишение, което ги устройва от стратегическа гледна точка. И им е трябвало само да преградят, може би, тая достъпната част. По някакви причини това отбранително съоръжение, традиционно за българските земи, валове с палисада, не ги удовлетворява. Решават да си изградят ново отбранително съоръжение. Това си е директно крепост. Да, съвсем спокойно може да бъде наречено крепост. И то учудващото е, че нейната степен на запазеност. Поне 5 метра имаме абсолютно запазени стени, изградени от камък. И което е учудващото, че ние нямаме, поне за сега, традиция за изграждане на каменно отбранително съоръжение. Вероятно, това земетресение, което разрушава каменната стена в Провадия, е разрушило и тая крепостна стена, но това не ги спира. Поправят стената, преграждат, построяват този бастион, който дава възможност на защитниците на селището да се извисят над нападателите и да могат да ги обстрелят в техния тил. Не е по силите на обитателите на едно селище, които да са максимум стотина души, с годни за работа за такъв труд, да речем 20-30 мъже. 20 човека с... Това е абсурдно да се изгради. Само от жителите на това селище. Само в този район, тия 2-3 метра, които сме изкопали, може би стотина до сега да сме открили, върхове, костени върхове за стрели или кремъчни върхове за копия. Също човешки кости, много често. Което доказва, че там са се водили битки. Това означава, че са имали какво да пазат. Някой е желал нещо силно, а те са желали нещо силно да си го пазят. Това е нашата логика. Стената е факт. Какво са пазили? Все още можем само да гадаем. Ние сега можем само да гадаем. Дори с тия те наречени предписмени знаци, тук също, те са няколко, можем само да гадаем и да търсим някакви аналогии. Стандартни съдове, които няма закономерно до сега някой може да е казал. Може би пише на кого е? Това са различни предположения. Едни казват, че са знак на майстора на работилницата. Тия са един и същ знак на 5 дана, които се намират на различна дълбочина. Тоест, не може да бъде марката на майстора. Може това да е вино или ракия. Какво съдържа шишето? Не шишето. Или някакво заклинание може би да е, което на тях е било понятно и е устойчиво във времето. Защото, примерно за 500 години, ние намираме съдове с един и същ знак. Откриваме имитация на златни предмети. Така. Които, да речем, в Варненския некроп, в Хотница, това са предмети на престижа. Не може всеки да си ги позволи. Както и в ден днешен. Обаче хората за тях имат ясна символика, ясен смисъл, за да ги носят. Но не могат да си ги позволят. И ги правят от глина. От камък, от кост. Тоест, имитират тия най-престижни предмети от злато. И с дупчици, които са за пришиване. Значи той може да е бедняк, сложил се го тук, за него е ясно
Или ще го пази, или късмет ще му носи. Но ние само можем да гадаем. Палехме му края. Колоните, които виждате мраморите, са паднали от северния стилобат. Тук са се издигали заедно с целия ордер около 6 метра височина. Силно земетресение на север. Падат личи си наклона. Тази година ги разкрихме. Земетресението е било поне 8 по Рихтер. 8 и нагоре. Това е първото земетресение? Това е първото земетресение в края на 4 век. Да. И това е корниз, част от корниза, корниза на ордера. Да. Който лежи, нали, имаме колони, след това архитрав, после фриз. Ние в момента сме в долното помещение, приземното. И когато става земетресението, те падат от много високо тези архитектурни елементи от ордера, пробиват и дървения под междинния и падат върху пода на долното приземно помещение. И този корниз се чупи. Лъвът е доста наранен. Лъвът е даже не толкова наранен, колкото е учудващо направен, защото отворът за изливане на водата, която идва по покрива от дъжда, би трябвало да е в средата на муцунката му, но каменоделецът очевидно не е направил добър ъгъл на лъската глава и водата се е задържала очевидно и те са му пробили дупки импровизирани в основата на шията и в ноздрата му. За пръв път виждам такова нещо, което означава, че каменоделската бригада, тази конкретно, за разлика от другите, не се е справила съвсем добре. Тук виждаме един хубав жълт пласт, за който преди малко говорих, чиста глина, която опира в едни рушевини сиви. Те след земетресението са имали време сами да си вадат част от зидовете, за да си поправят къщите по склона, нивелират го. Това е до 3 см разлика, толкова е равно. Мъчат се да си направят една нова повърхност, по която да ходят, правят нещо като терасиране. Но след това идва вълната от стромешница, цунамито, както казваш, и покрива тези рушевини. И това доста ги обезкуражава. От друга страна, всяко зло за добро, то им попълва терена доста по-високо, нещо, което те със собствени усилия нямат булдозери, не могат. И затова се мъчили да терасират. Спестило им терасирането, но е било шок за тях. Защото земетресение, след това е цунамито, а водата се оттичала бавно, за да имаш метри жълта глина с сивици пясък. Това иска време. Тоест тя не се е оттеглила веднага тази вълна. Нямаме нито един загинал човек до сега, което означава... Не, имало е, предполагам, по-малки трусове преди това и те са имали време да реагират и да се спасят. Да. Даже много ценни вещи не сме намирали. Говоря за първото земетресение. Имали са време да се спасят. Тоест имало е по-малки трусове преди да стане това 8 и нагоре по Рихтер. При второто земетресение очевидно е било паника пак, но пак нямаше убити хора. Т.е. бягали са, падат колони, всичко рухва, е, ужасен шум, прах. Те бягат веднъж, защото това се срутва по склона, търкаля се. После вълната в един момент идва отдолу, т.е. те трябва да се върнат обратно от полето да бягат и пак да се качат на хълма. Защото пък идва цунами, остромешници, това са метри глина. Живота им е бил много труден тогава. Да. Просто света им се е стринал след 800 години цивилизация. Мария, да видиш отвора сега. Главата е под наклон, спрямо хоризонтала на самия корниз. И има наклон и водата се оттича. Водата. И виж колко е хубаво пробито в самата му муцунка. Пода е тук. От тук надолу, това е доста голяма дълбочина, има 4 метра, е долното помещение. Това е входа и в един момент го се виждат. След това се случва земетресението, идва жълтата вълна, която пак се вижда тук много ясно докъде е стигнала. Защо са го зазидали? В момента нямам готов отговор. Другият от запад са го зазидали. Този от изток не. А той води под плочника. Нещо за тайничко ли е? Ами да, ние се полуза така, закачваме се малко, че може би там държат хазната на общината, на града, защото е сигурно място под плочника. Винаги има много хора. Централно, открито.
Е, този вход ни е провокацията тая година. Това е ъгъла на площада. 3 декара е площада. Това е много или малко? Много е. И се измеримо с градове надолу като Амфиполис и дори Солон. Даже си мисля, че малко са се изхвърлили. Въпросът на пари. Ако в началото си ги имал и се чувствал близък до императора, император Галерий резидира също в Солон. А след това се сменя политическата власт. А може да си имали и други грижи вътрешни. Имат и противопоставяния между християни и езичници. И според мен финансите не са им достигнали, защото 100 години те не успяват, когато идва земетресението в края на 4 век. Те все още не са павирали някои сгради. Капитал, който тази година намерихме, ето този капитал, коринтски. Каменоделците си свършили тук работата. А това е заготовка. Този капитал е най-вероятно недовършен. Маркирани са линиите, по които трябва да се върви. Защо са изхвърлили толкова? Ами виж, гръкоговорящите, където това е наложено като език, се изхвърлят в обществените си постройки. А какво? Има... Защо? Ами защото се сравновават кой ще има по-голям площад, ще има стадион, ще има по-красив театър. Кой носи това? Това съревнование е целта да привлече и повече бизнес. Ти имаш по-добри условия, изглеждаш по-цъфтящ град, но често пъти не си разчитат. И това не е изключение за Хераклея Синтика. В Мала Азия започват градовете, изхвърлят се, ще правим стадион, ще правим няколко театъра. В един момент ми нямаме пари, свършиха ни се, искаме от централната власт, императора се колебае, защото не му е до това. Предполагам, че тук е същото. Статуята намерихме този сезон, мраморна. Беше точно поставена все пак внимателно, ето тук. Била е някъде в тези помещения по-близо и е много старателно изработена. И сандалките, пръстчетата, ногтите и това, което е интересно, че тя има три пласта дрехи. Тя не е обикновена със сигурен случай заради тези, точно заради този кат дрехи. Ето тази дрешка, дали е вълна или кожа, е много необичайна. И позата, която тя е заела, с ръка напред, това е оранта. Поза на молител, който се обръща към боговете. Това не е случайна жена, със сигурност, и най-вероятно е жрица. Клавдий Бахи, местен благодетел, тогато са, нали, това е, понеже е в тога, има такъв термин, е края на първи век и най-вероятно е на Клавдий Бахи, все пак, този благодетел на града, за който имаме два надписа. Това, което като археология в момента сме разкрили като информация за града, показва, че той никога не е западал икономически до земетресенията. Справят се перфектно, позволяват си такива скъпи неща, това е много скъпо да си го поръчаш, с хубава архитектура, с хубава керамика, бижута, много богат некропол. Така че града се е бил център на средна струма до земетресенията около 400-та година. Това са около 800 години, цялата античност. И сме на източната порта на античния кастел Димо. Това е уста за северната част на вратата и това е прага. Прага е с два блока, другия отвор за южния стълб. Беше много търсена, защото портата е от първото присъствие на военната част в Димум. Войсковата част, която е била настанена в Димум, е конна. Защо е много важна тази крепост? Защото тя се появява дори преди легионния лагер в край Свищов Нове. Но някъде тук е минавала границата между военната, вече завладяна част от римляните в днешна Северна България и свободното Тракийско царство, което съществува до 45-та година след Христа. По тая причина тази крепост охранява не само границата, тук е имало и митница. Thank you.
Резултатите от тази кампания 2020 даде категоричния отговор на въпроса какво се случва с тази порта в късноримския период. Защото тогава конната част отново настаняват в Димон и тази порта е била затворена. Означава, че и пътя край Дунавския път, който е една от основните магистрали на северната част на Балканите, той е минавал южно от крепостта Димо, което е една дискусия и търсене на отговор на този въпрос повече от 70 години от всички генерации през този период археолози. Вече знаем, пътя не е вървял директно по брега на реката, а някъде по-навътре. Имаме разкрит участък от ранната стена и надзиждането вече в късния период. Това е лицевия градеж на ранно-римската крепостна стена, който е изработен от камък, който е носен от вътрешността. Сега вземаме проби, за да установим точно откъде, защото местният камък е изключително мек. Ето го този мек камък, от който много лесно всичко се прави. Това е една тежест, най-вероятно за такачен стан. Всички тези блокове са от този местен камък, който обаче се разлага много бързо и сега създава проблеми. Римляните решават че тези земи са вече много спокойни. Организирани са провинции от двете страни на Долен Дунав. Тогава решават границата на Римската империя в този участък да бъде преместена в Карпатите. Тогава се закрива тази крепост. Римляните не могат да удържат натиска от варварски племена от север и отново връщат границата на Долен Дунав. Когато пристига за втори път войскова част тук, те бързат, за да направят укреплението и използват големи блокове от различни антични сгради в района. В момента сме пред U-образната кула от южната крепостна стена. Тази кула е част от късноримската укрепителна система и, както виждате, и тук са включени изключително много блокове от по-ранно строителство, така наречените споли. Това, което виждате, е корниз от някаква по-ранна обществена сграда. Това означава, че строителите на късноримската крепост са бързали да укрепят това място, защото е трябвало да се защитят. Значи имало сериозни нападения, заплахи. Изграждането на тази крепостна стена и тези кули датираме веднага след готското нашествие. Заоблената форма се разрушава по-трудно и затова са измислили тези U-образни кули. Тези нападения след готските нашествия през 3 век продължават в началото на 4 век. Долнодунавския регион е арена на борби между императори. Лицини срещу Константин, Константин срещу Лицини. Тези борби довеждат до отслабване на организацията на Долнодунавския лимес. Това се използва от готите. Но все пак крепостта е била непревзема. Може би, защото тя е изградена на едно много стратегическо и природно защитено място. В късната античност Долнодунавските земи са превзети постепенно от различни племена. Готите са увличат хуните, хуните увличат аланите, печенегите, старите българи, славяни след това се настаняват. Някъде там, над този малък остров, е била тази митница. Там, ако е митницата, тук има ли ръкав? Този ръкав има различни хипотези. Този ръкав се появява най-вероятно в края на 4 век, защото голяма част от крепостта
една трета от крепостта е под водите на този ръкав. Значи, за да имаме... Именно, това е било суша. Станало е силно земетресение. То е известно в историята. Тогава се отваря този ръкав, защото имаме спадане на терена. Това е северната половина на могилата, която гледа към останките от римския път, който е изграден първи и втори век. С каква идея се простихте тук? Простихме с идеята, с надеждата, че в тая северна част на могилата ма и да открием погребение на този, с който е свързано издигането на този монумент. На този етап ние възприемем могилата вече след факта, че тук в северната част няма погребение, като могила кенотаф, която е служила главно като техническо съоръжение да поддържа 20 метрове зидан фундамент в юго-западната част на могилата. В момента разкриваме и разчистваме едно жилище от средата на 3 век след Христа, което жилище е било на практика вкопано в периферията на могилата. Те са избрали периферията на могилата, защото тя за тях вече не е ценност, тъй като голяма част от хромелите, които ги откриваме вътре, са от архитектурни елементи, разбити или пренарязани. От части от капителите са правили хромели, т.е. вече средата на 3 век горе храмовата постройка е била разрушена. И те са преизползвали като строителен материал отделните архитектурни елементи. Горе има храм с колонада, се базира като веществено доказателство на практика са тези три капитела, които ги виждате пред вас. И трите са еднакви, двата са от мрамор, този от гранит. И трите капитела са в такъв изпълнени в дорийски стил. Това са тези, които са открити тази година. Всички такива мраморни квадри са част от така наречения мраморен постамент, върху който е изградено самата храмова постройка. И както всички останали, така и тези квадрови блокове ги намираме пръснати в периферията на могилата, след тялното разрушаване. Ние от тях имаме към 30 такива квадрови блока, което съвсем достатъчно да възстановиме с мраморния постамент. И оттам нагоре вече, както показвам, имаме тези капители, които показват, че върху тях има сграда с колонада. Като монументалност на градеж, т.е. 23 метрова фундамент с храмова постройка, която е била близо 4-5 метра висока, поне за сега няма открита такава от този период. Тоест локално, инженерно решение? Да, това е някакво много монументално, именно локално, регионално, инженерно решение. Значи е много грандомански замисъл да се вижда насред полето, защото тук е равно поле. Защото тук няма планина. Явно, че идеята е горе е храмовата постройка, така наречена Дикова, където най-вероятно казвам, нали, тъй като сега само мога да предполагаме, най-вероятно е било гробното съоръжение, дали е саркофаг, дали е урна, но издигането на тази храмова постройка е трябвало да бъде на височина, т.е. на планина, на върха на планината, каквато тук е очевидно каквато, няма. Каквато няма в полето и каквато могилата всъщност символизира. Конкретно с историческа личност, т.е. с кой владетел го извършил това, по кое време, или пък конкретно с почитането на кого е изградено това монументално сражение, на този етап не можем да докажем и да установиме. Те не присъстват в нито една писана история, но не са обречени на забрава. Вече имаме парченца от техния свят.